Отлично, приятели. Само благодарение на Шрила Прабхупада и на всички наши духовни учители можем да продължаваме да слушаме истории за Кришна и неговите приятели. И така, нека да чуем първо един стих от Рагунат Дас Госвами от неговата Враджа Виласа Става. Виждайки как приятелите на Кришна, които са му по-скъпи от живота, влизат в грешния ага, в който горял огромен огън от смъртоносна отрова, Кришна също влязъл, убил го и спасил своите приятели. Аз си моля, Сарпастали, мястото, където Кришна се насъждава на тези забавления, ме защитава винаги. И така, един прекрасен ден, Кришна получил благословие да не закуса в къщи, както обикновено, а в гората, заедно със своите приятели. Той се събудил по-рано този ден и повикал всичките си приятели, като надул своя биволски рок. Всички приятели за миг се събрали в двореца на Нанда Махарадж. Те били много вдъхновени и размахвали флейтите си, и роговете, и пръчките си и показвали един на друг закуската си. Шрута Кирти първо цитира Шрила Прабхупада. Баларам и Кришна ядяли пури, качори и други приготовления, а другите пастирчета носили със себе си чепати, дал, ориз, по-простички ястия. Но от любовна привързаност Кришна и Баларам си разменяли с пастирищата закуските и всъщност те ядели чапати, дал, ориз, а пастирищата по-вкусни ясти като пури, качори и други. Майка Йашода изпратила момчетата до началото на гората, където трябвало да се срещнат с Баларам. Но Баларам не дошъл, а изпратил посланник с бележка, на която пишело: О, братко, моя вуче дойде за моя рожден ден. Той се настани в стаята ми като дърво. Моля те, изпълни днес своите желания без мен. Момчетата чури с нежелание тази новина, но понеже с нетърпение очаквали своя сутрешен пикник, те събрали крави теленцата, сбогували се с майка Йашода и навлезли в гората. Те били разкошно облечени от техните майки, но се възползвали от богатствата на Вриндавана и се украсили с цветя, листа, пъпки, клонки, плодове и разноцветни камъни и накрая заприличали като горски елфи. Имало стотици хиляди пастирчета и безкрайно много теленца. Всъщност Шастра описва, че пастирчетата били асанкия. Това означава, санки означава буря, а асанки означава безкрайно много. Но се създава също така и цифра, която е 10 на 17 степен. Вишваната Чакраварти Такура казва, че имало 100 квадрилиона теленца. Кришна се събира, как нали всичко това се събира в една неголяма горичка, на пръв поглед, можем да си представим, да си зададем такъв въпрос. Ние сме с много ограничени умове и интелигентност. Освободените души виждат целия материален и духовен свят, намиращ се на тази малка повърхност с помощта на духовното си зрение. Невъобразимите неща са разбирани от напредналите предани. Всъщност, духовният свят е безкрайно голям и може да побере всичко това. Рупа Госвами казва в Падявали: освобождението може да се появи пред мен. Вечното царство на Бога също може да се появи пред мен. Мен не ме е грижа за тях. Аз просто искам да служа на Бог Кришна, водачът на пастирчетата. Шрила Прабхупада казва, че пастирчетата били натрупали резултати от благочестиви действия в продължение на много животи, за да могат да общуват с Върховната Божествена Личност. Как иначе да си обясним техния голям късмет? Когато пристигнали в Агаван, те закачили бразопчетата си с храна на дърветата и пуснали теленцата да пасат свежата трева и започнали да играят с Кришна. Камса изпращал демони всеки ден. Те се появявали точно преди времето за обяд. И след като Кришна убивал поредния демон и всички сядали да обядват,
Това била темата за разговор. Увлечени от играта, момчетата се придвижвали от една част на гората на Агаван до другата. Те стигнали до открита поляна и видели огромна змия, лежаща на пътя с широко отворена уста. Горната част на която докосвала небето. Това бил Ага, по-малкият брат на Путана и Бакасура. Само вижте какво семейство, хубаво семейство. Агасур, вещицата Путана и Бакасура. Той много се разстроил, че Кришна убил брат му и сестра му и решил да се отмъсти. Камса каза на Агасура: с твоята способност да поглъщаш всичко, о Ага, ти си единствената ми надежда. Ти трябва да убиеш това първеню Кришна, който унищожи не само твоите роднини, но и много мои скъпи приятели. Нашите ачари разкрива злия замисъл на Агасур. Когато лежал с отворена уста и от устата му излизала раздагаща се ужасна воня на риба, той си мислил: убивайки моите роднини, Кришна унищожи моята династия. Аз ще убия приятелите му и него. И когато родителите им чуят за това, те ще умрат от мъка. Когато момчетата видели змията, те спрели играта си и гледали захласнати от гледката. Това статуя ли е или змия, създадена за игра? Някои момчета помислили, че е пещера. Други момчета разбрали, че е ужасна змия и взели да бягат, но другите ги успокоявали: не се страхувайте, змиите не могат да са толкова големи. Това трябва да е играчка, създадена за нас от Бог Нараяна. Някои от по-големите момчета казали: съдейки по вонята, която идва от устата, това не изглежда като статуя, а си е живо същество, което е готово да ни погълне. Нека веднага да напуснем това място. Но едно момче, което всички уважавали, казало: защо се притеснявате? Дори ако това е истинска змия, опитваща се да ни глътне, Кришна е тук. Той ще убие него, както другите демони. Защо да се притесняваме? Казвайки това, той се обърнал и погледнал Кришна с любов. През това време Кришна бил малко по-отдалечен и всички пастиричета се съгласили и завикали заедно: приятели, да видим какво има вътре в устата му. Всички се затичали заедно с много невинни теленца, които поскачали след тях с вдигнати опашки. Виждайки всичко това да се случва пред очите му, Кришна завикал: спрете, момчета! Не влизайте! Това е жива змия, а не пещера! Но било вече твърде късно. Пастирищата и теленците изчезнали в раззинатата паст на Агасура и попаднали в корема му, където веднага загубили съзнание от отровните газове, идващи от неговия стомах. А какво ще се случи по-нататък, обаче, ще научим при нашата следваща среща. Шри Кришна Бхагаван ки джай, Шри Прабхупада ки джай.